Музикален поздрав специјално од името на Атин Марков од Ловеч, Гент, којто поздравлява својата скапоценна сапруга, за Биба специјално и своите прекрасни децата за Боби и Себелжан. Нека да бъдат живи и здрави. Пожелава им здраве, щастие и късмет, също така за своите деца. Здраве, любов, щастие и късмет, много успехи. И за Себелжан също да е жива и здрава. С една хубава песен, пожелание за моя брат Атин Маркос. Така нареченият един удар, два закападат на Гент. Най-ново за Боби, шампиона! Кагиля баба Атинеске Бибаке. В България живеем, в Белгия работим, нашите дечица отглеждаме, техните сватби да направим. Айде, Биба, айде, бе, Атине, пристига една банкнота от 50 евро за оркестър Агилаве. Петра Леске, let's go! Музикален поздрав от Атин Марков за неговата скъпоценна съпруга за Бива, за своите деца, за Боби, Себелжан, за своите пристига още 100 евро. Живи и здрави! Акана Кагиля баба за Атин Марков, за моят брат, че той е голям тарикат, че той се чувства най-богат със своята жена, със своите дечица. Айде, Биба, айде, Атине, айде, бе, Боби, айде, бе, Себелжан, let's go! Само за Атин Марков специално. В Белгия живеем, за нашите дечица работим. С жената